Здравейте и добре дошли в новия ни влог, както казват модерните влогъри и инфлуенсъри. Един и половина е след обяд и вече е на пекладска жега. Но това не ни спира ни отново да си правим нещо за хапване. Днес ще си правим баница. Няма какво да показваме, знаете си продуктите. Сирене, кори, мляко, яйца. Исках да правя с газирана вода или спрайт или лимонада някаква, но не се сетих да си купя от магазина одеве. И ще мина без газирана напитка в баницата. Само с това ще си я правим. И едни кюфтенца ще печем на скарата. А одеве между другото си купувахме кебабчета, но готови такива вече от кебабчиницата. Ето такива. Тук му ставили две заники, като си дойде от работа да хапне. Сега нашите ги изядохме. И картофки си бяхме взели, но те са мега-мега зле. Сега ще ви покажа и тях. Това са картофките. Или някой е заспал и е забравил да ги извади на време от фритюрника. Или просто мазнината е стара, не знам. Ужасно препършени, като прегорели. Твърди. Изобщо кофти. И май ще заминат в коша накрая. Ужасни са на вкус. Повечето пъти, когато си взимаме, са хубави оттам, но явно сега нещо... Или от олиото, или много са препържени. Но не ни харесаха. И с рубриката препоръките на Мимси. Препоръчвам тези мокри кърпи. Страхотни са. И преди съм купувала на тази марка, те имат и едни зелени, както и такива оранжеви. Купувала съм, но никога аромата не ми е правил такова впечатление, като сега. Направо са страхотни. Три и нещо струваше този пакет с 140 броя. И не са като едни гадни, които... Знаете, или изобщо не са влажни и са сухи, някакви дървени гадни, или твърде мокри и неприятни, или пък с гаден мирис. Тия са страхотни. Ще видя и зелените. Интересното е, че преди съм купувала, а не са били с такъв хубав аромат. Ще видя и зелените как ще бъдат. Ако не ми харесат, такива ще взимаме. Защото винаги вкъщи има някакви мокри кърпи. Обикновено заради малкия и да трием насам натам. Много са практични. Ако чувате някакво жужжение, това е прахо смукачката. Никол минава в нейната стая да изчисти. Защото чака гостенче. Нейна съученичка ще дойде и ще правят канелени бисквити. Ако ми разрешат, може после да снимам какви бисквити са направили. Ето и канелените бисквитки на момичетата, които приличат малко на корабийки. Но са вкусни. Love tonight.
Беги ми. Добър вечер! Извинявам се за закъснението. Трябваше малко по-рано да почнем, но трябваше да нагласим звука, за да ви е приятно и хубаво. Ние сме група Strikers и ще забиваме тази вечер. Това беше нещо авторство, да много ви хареса. Сега ще направим нещо познато. Ей! One, two, three, four. Round, round, four. Up on my head. Speed and bump around it. Watch it disappear. Ай,
Добро утро. От мен и Малчо. Ти ще се покажеш ли? Хора, веднъж да реша и аз да изляза по-женски на кръчма. Да послушаме малко музика. И то взе, че се развали времето. Задуха вятър, заваля, затрещя. И това беше. Успяха да изсвирят 5 песни, може би. И трябваше да спрат, защото бяха отвън на тротуара. Което за пръв път ми се случва. Да слушам и да гледам група, която е на улицата разположена. И така. Чухме няколко песни, хапнах пица, пих една бира и се прибрахме поживо, поздраво. И за домашните донесох една пица да хапнат. Сега, понеже е неделя, с малък Штурчо ще чистим, ще домакинстваме. Трябва да пусна прахосмукачка, защото одеве, където му бях сложила да си играе с фиде, с леща, в една купа всичко е разсипал на пода и трябва да оберем всичко сега с прахосмукачката. Трябва да пуснем пералня. И когато вече сме прострели прането и пералнята е свободна, да сложим Ники, после ще изложи оцет и сода, да я пусне така само с содата и оцета, нали, за да се изчисти от, там, от лоши миризми. И някакъв нов препарат взехме да пробваме. Преди след такова почистване с оцет, калгон ползвахме за известен период. Сега някакво ново той е взел от магазина. Ще го покажа след малко, ако някой иска да го пробва. И така, ще си вършим задачите. Прахосмукачка, пералня. Да, имаме и да мием малко съдове. Защо ме дърпаш? Искаш да се покажеш? Малък Ники има нова прическа, сега ще ви я покажа. Вчера го постригахме. Ето какво е направил пода. Леща и фиде навсякъде. Първо ще изчистим това, после ще пуснем пералнята, докато тя свърши, ще измия нещата на мивката. Простираме и така. Това ни е за деня. Уж щяхме да подреждаме и гардероб, който от месец сам подреждам, но ще видим. Това е препарата. Някъде от някакво магазинчето книга го е купил. Той после ще пусне да се изчисти пералнята с оцет и ще сложим и от това против котлен камък. Отзад си е написано: премахва и предотвратява повторно образуване на котлен камък в перални машини. Но пък това според твърдостта на водата във вашия регион. Откъде да знам каква е водата в този регион? Средно твърда, твърда, много твърда. Идея нямам каква е. Трябва да питам някой от тук, може да знае. И който разбира от тия неща. Това е препарат. Той Ники сега е на Свищов с колелото, отида да се повози. Поръчах му да вземе франзелки от била и лазания, ако има. И така. Преди калгон ползвахме, сега ще видим пак този какъв ще бъде, дали ще сме доволни от него. Си покажеш ли новата прическа? Доста остриган, но пък в тия жеги. Тия жиги, така му е по-добре. Пак ще порасне. Това, ако ни чуе някой всеки ден как пускаме прахосмукачка по 2-3 пъти, ще помисли, че сме големите чесници. А всъщност пускам на ден по 2-3 пъти, за да събирам всички тези
неща, които ръси и разсипва пода. Постригано мишле. Озбравих да кажа с нощи групата, която слушахме. Мисля, че се казваше Strikers. Трябва да погледна пак в страничката на Бари Грил Корнер. Там бяхме. В Корнер и Strikers, които са от Плевен, доколкото разбрах. На които не успяхме да се насладим много-много. Но това е, кръг съм си. Да изляза и аз веднъж и то ще ни отвее бурят. А с теб, Миши, към останалите задължения. Сетих се да ви покажа и скандинавския ми мъх, който си държа обикновено върху пералнята. Но сега го изнесох тук на светлина, да може да се види по-добре. Имам го от една година. Преди година си го прочих онлайн от една страничка във Facebook. Мелина Сарт, мисля, че се казваше. Ще я потърся след малко и ще сложа линк отдолу в описанието, ако на някой му интересно иска да разгледа или да си вземе нещо. Имат много хубави неща. Дръвчета, кашпи, всякакви форми, цветове. Може и само зелено, може... Но по избор, каквото си изберете. Кашпата ви е от Пепко. Не се нуждае от поливане. Няма нужда нищо да правите за него. Единствено се чувства май по-добре, когато въздухът е по-влажен. Когато е сух, единствено може да позавехне, да позагуби така тази свежест. В момента, в който отново му е влажен въздуха, не е толкова сух, просто си се възстановява. Аз тогава си избрах, това ме грабна, така че беше толкова цветно. Мисля, че струваше 18 лева. Симпатично е. Всякакви цветове има и декорации. Сега ще покажа и страничката и ще оставя и линк. А пък това си държах преди препаратите за миене, течния сапун на мивката. Но пък то вече, понеже и с метал, и там на мивката започна да дава фира. Затова го изнесох на траст. Ще видя какво ще го правя. Освен да го дам на някой, който гледа цветя, да си сложи в нещо, да си насъди в него. Така се казва страницата във Facebook. Декорации със скандинавски мъх. Мелина Сарт. Много хубави неща са. Поне на мен много ми допадат. Някой може да си избере за дома декорация. Виждате в кашпи, като дървета. Тук дори има на картина. Мисля, че дори може да си поръчате вие какво да ви изработят или вече от направените нещо. Това ми е много симпатично. Мисля, че може дори и само зелено да бъде или пък само един цвят. Може би ако искате, пишете си на лично съобщение. Нямам представа дали има друг сайт. Аз поне за страничката само знам, защото от тук си поръчах нещата. И така, ми това е. Кажа късния обяд. Лазаня и франзелки от Била Свищов. Докарани специално с колело от милото.
Трябва да видя само как... на колко градуса беше. Тая е 350 грама. Оная от Лидъл беше 1 кг. И е по-вкусна. Но и тая ще я хапнем сега. Набързо, набързо ще ометем. Хапваме си от лазанята. Не ми е така вкусна като тази от Лидъл. Не знам защо, но от специално от тези, които си купувате от магазин, за да си изпечете вкъщи, тази в Лидъл е най-хубава и си заслужава. Първо, че като количество 1 кг и второ е много вкусна. Тази някак безсолна, без... Абе, не знам. Не е просто... Не е моето. Но лека по лека ще пробваме да я ядем. Малчо идва тук и аз му чупя с виличката да хапва. И така. Това ще ни е от влога. Ще го завършим. И ви пожелаваме приятен ден или приятна вечер. Зависи кога гледате. Следващия влог ще се видим. Маци, спиш ли? Маци! Спите ли? Мишки, спите.